Последните предизвикателни пандемични месеци и дори години ни накараха да прекарваме все повече време в домовете си. А това пък ни принуди да изместим забавленията си също в нашия дом, нашата крепост и да търсим начини за приятно прекарване на времето. За всички онези, които имат телевизор, който попада в смесената категория нито нов, нито стар, си заслужава да помислят да се здобият с един от многото Android TV приемници, които заливат пазара напоследък, за да може да получат нов начин за ползване на тези полумодерни, но не и за изхвърляне телевизори. Днес ви представяме едно подобно устройство, тъй наречения Set-Top Box, който сам по себе си представлява телевизор, на който му липсва само екранът. Става дума за B-Box, модерен Android TV приемник, който прави всеки телевизор умен и поддържа стотици медийни приложения на Google Play. Той работи през всякаква интернет среда, дори през Wi-Fi. Устройството е произведено за австрийската компания Strong GmbH от Skyward и идва с процесор AM Logic S905X4, подпомогнат от RAM памет 2 GB и флаш памет 16 GB и MMC. Като цяло става дума за ново поколение Android TV приемник, който е предназначен да подобри видеоизживяването през домашни Wi-Fi мрежи. Тъй като повечето устройства са свързани към интернет, текущата домашна Wi-Fi среда става по-натоварена и даже претоварена, което води до това услугата за видеостриминг през Wi-Fi често да страда от лоша връзка. За да осигури по-добра видеопроизводителност, в джаджета е интегрирана AV-1, за която се твърди, че може да намали с 20% консумацията на частотна лента за поточно видео в сравнение с текущата HEVC. Като отворен кодек, AV-1 се използва от повечето популярни стриминг услуги, включително Netflix, Amazon, YouTube, Apple, Facebook, Samsung и други. Боксът също така поддържа Wi-Fi 6, следващото поколение Wi-Fi стандарт, който предлага по-бърза скорост на връзката и повишена сила на сигнала и значително намалява смущенията за устройството в претоварена домашна Wi-Fi среда. Освен подобряване на производителността на видеопреживяването в домашни Wi-Fi среди, джаджета се интегрира с решението Skyworth Stratus IoT, новото поколение Wi-Fi модули, които Skyworth е вградила и осигурява на устройството 30% увеличение на покритието и капацитета на връзката, което позволява Setup Box-а да работи като мощен домашен хъб, който поддържа свързване на повече устройства за домашна автоматизация. Setup Box-ът работи наистина бързо, без забавене или колебание. Очевидно, но че процесорът и паметта му са оптимизирани много добре за операционната система. Иновативното устройство е изключително компактно, с модерен дизайн и може да се използва както на територията на страната, така и в чужбина в рамките на Европейския съюз. Услугата на Bulsat.com за интерактивна телевизия предлага достъп до над 240 TV канала, от които над 130 с HD качество, 8 в 4K Ultra HD качество, както и над 40 канала, разпространявани само за клиентите на Bulsat.com. Интерфейсът е добре изглеждащ, лесен за разучаване и за употреба. Впрочем, в момента има и промоционални предложения. Покупка на B-Box и 12-месечен достъп до интерактивната телевизия и се предлагат в три варианта – Premium Zombie, Super Sport и Fat Boy. По този начин всички клиенти, които се възползват от атрактивните коледни оферти, могат да гледат любими сериали, водещи филмови продукции и спортни събития през цялата година. Premium Zombie е на цена от 199 лева и 99 стотинки и включва над 190 TV канала, плюс HBO, HBO 2 и HBO 3. С пакет Super Sport, който е на цена 299 лева и 99 стотинки, клиентите на Bulsat.com могат да се насладят на много спорт с включените канали Diema Extra, Max Sport и Eurosport 4K. А пакет Fatboy обхваща всички TV канали, които предлагат интерактивната телевизия на Bulsat.com за 399 лева и 99 стотинки. Специалните оферти са валидни от 18 ноември 2021 до 15 януари 2022 година и от тях могат да се възползват всички нови и съществуващи клиенти на Bulsat.com. Говорейки за 4K каналите, които в пълния пакет са 8 на брой, трябва да имате предвид, че за да гледате 4K, все пак и телевизорът, мониторът ви трябва да разполагат с тази възможност. B-Box предоставя иновативен подход в представянето на телевизионните канали и архивното видеосъдържание, подредено в каталог по заглавия, типове и жанрове и препоръчва топ 100 от най-гледаните предавания за последните 7 дни. Притежателите на B-Box имат възможност да се възползват от опциите обогатена детайлна информация за предаванията и превъртане 7 дни назад с помощта на Bluetooth дистанционно управление. Адаптивна е подредбата на любимото съдържание в допълнение с гласовите команди на български език чрез Google Асистент.
А съвсем скоро ще има възможност за продължаване на гледането от там, докъдето е стигнал потребителя, както и за създаване на лични записи. Да не забравяме и още нещо. Bbox предоставя възможност за достъп до интелигентен архив и видеотека, която включва тематично подбрани над 1000 свободно достъпни филми, сериали и детски поредици. Съвсем на време за уютните зимни дни у дома. Bulls.com, your digital world.